би да искаш да останеш при мен? Би било хубаво. Изгоря мазето. Нали, къщата не е. Ох, пак задната мисъл. Да не би да се сецна. Само да погледна колко струва. 4 лева. Заповядайте. Довиждане. Кучета и котки. Само няма морско свинче. То и само и това оставаше. Какво искаш при нас? Къщата ми изгоря. Великолепно! Ха-ха! И аз. Къщата ти изгоря! Бела, къщата на майка ти е изгоряла! Може ли да остана при вас? Не! Хора, които... Не го казвай! Заповядват, обиждат, накърняват, чупят други хора, да брева в къщата си просто не става! Добре, ама аз пък ще питам Вела. Ама и той не става! Влизаш в моята къща? Аз ще отида да питам Вела. Вела, може ли майка ти да остане при нас? Не! По-добре. Аре, чао! Ох, много е късно, ще легна да си почина, но преди това трябва да помисля къде да отида. Лека нощ! Туристка, я да видим какво има. Какво си ти? Градец! Ужас! Ох, добре, спокойно. 1, 2, аз съм сънувала. Просто съм сънувала. Сега ще си легна да всичко ще се оправи. Добро утро! Сетих се! Отивам на летището! Ще пътувам към Англия при Морчо. Той със сигурност ще ме приеме. Ох! Вече 4 минути стичам, а съм изминала само 5 метра. Ужас! Ох! Ужас! В летището съм! Ето го и служителят. Добър ден! Добър ден! Какво желаете? Желая един билет до Англия, който да включва всичките ми кокошки, кучета и котки, всичките ми животни, които имам. Следващия епизод Вихрен Бели Денс, мускули, баскет шоу, 84 годишен Фред Астер, лечителката на политици и звезди и специалният гост на журито, суперзвездата Енчо Керязов. България търси талант. Понеделник, 21 часа, само по BTV. Епизод на 7 часа разлика. Стреляш самилото. Какво? Длъжни сме да ви питаме за нощта на убийството на Мира. А след това ще стигна от твоята работодателка. Стоя! Неделя, 20 часа. Само да погледна, значи 5552 лева. Как 5552 лева? Аз имам само 5500 лева. Така пише в интернет. Съжалявам, госпожо. Връщам се, тичайки към банкомата, който е точно пред къщата на Борко и Вера. Ох, изтеглих си парите и вече имам точно 5552 лева. Но този път ще се обадя на такси. Телефонът беше, 1583. Ало, искам такси за улица Чердакова, 35. Добър ден, към летището, моля ви. Okay, what is your name? Моето име е Мими. Okay, give me 50 лева. Добре, заповядайте. Thank you. Look at that port. Give me 2 лева more.